Димитров, защото има кръв там на... Топката отскочи от коша. Алън Арнет в коридор. На него му... Малън Арнет. Арнет ще игра ли тук с Серхипова? Не, но с това си пробисна. Шанс за бързо нападение сега пък за Левски. Арнет от единия до другия край. И отново не знае, но защо. Колко се забавиха тук при организацията сините. Арнет май ще трябва да напъва сам. Крачка назад, стрелба. Орвис поставя за слом. Само, че много добра защита от страна на ЦСКА и Алън Арнет е принуден да се върти като пул. Арнет лесно преминава през Туто и през два. Арнет излиза сега срещу Маком Оен. Орвия се бори с Лепичев и великолепно изпълнение. Числено превъзходство за Левски в този момент, който се изпълнява. За Арнет. И тази смяна дава възможност на Арнет да е срещу... Де, няма ново нападение. Алън Арнет трябва да стреля. И невероятна тройка! Боянов срещу Флорвиас. Изпуснаха момента да играят с него. Почи да бил усилия в нападение в този конкретен случай, Барло. Алън Арнет тук. 8 точки изостават с едва 7. Алън Арнет завършва бърза атака. Има... Към Николай Михайлов. Не точи шут. Алън Арнет обаче се пребори. Пази Арнет. И Арнет си прави... Макар че тренираха в тази зала. Вчера. Ами, аз така се опитах. Висна леко. Допълнителен пас по периферията към Алън. И Константин Папазов го каза на почивката. Алън Арнет. Великов тръгва. Висна тук. Пас към Алън Арнет, който успява да отбележи. Алън Арнет атакува сам и е точен.